Така, здравейте! Аз съм Йоанна от YouTube и сега ще ви покажа как да си направите такъв вид черешки. Така, нека да започваме. Нужните материали са кукички, цветове да речем розово или червено, но понеже нямам червено, ще използвам жълто, нито розово. Взимате един ластик, извинявам се, само да го развия, така. И го навивате по този начин на куката 4 пъти. Ето така трябва да се получи. След това взимате 3 ластичета в същия цвят и ги слагате на куката и след това на пръста си, като внимавате, за да не ги изпуснете. Ето така. След това взимате последният ластик, който сте навили, и го слагате върху тези трите. Извинявам, само да взема и другото. Ето така. И местите. След това слагате и втората част така. Трябва да ви се получи ето това. След това взимате зелен ластик, ето зелене, и го слагате ето така. Върху него премествате цялото, което направихте. И слагате останалата част върху черешката. Така, сега премятате ето това ластиче, т.е. второто върху първото или просто ето така. И по този начин затягате. Ето така. Трябва да се получи ето това. Така. Сега си взимате пак жълто. В какъвто и да е цвят, не е проблем, просто да е жълто. Така. И пак навивате. Да речем, моите черешки ще са различни. Едната ще е жълта, едната ще е оранжева. Взимате си пак един ластик и пак го навивате 4 пъти на куката. След това взимате 3 ластика, да не забравя да кажа пак, и ги слагате ето така на пръста си. Сега отново местите втория, последния, който сме навили върху тези трите. Само да го взема. Ето така. Да! Така, извинявам се. Така. И трябва да ви се получи ето това, като пренесете. Ето. След това взимате още един зелен ластик. Ето така. И го слагате така на пръста си. Върху него премествате всички части, които ще са ви върху черешката. Така. Ето. И да. Ето. Стой. Извинявам се. И така пак местите същото и пак затягате по същият начин. Едва и реда на тази част, която ще ги сливат. Ето. Сега вмъквате едната част на черешката ето тук и премятате през, да речем, ако са ви две различни, са както са моите, премятате дръжката на жълтата през жълтата. Тоест, ето, сега ще видите какво ви се получава за захващането. Трябваше да е отгоре. Така. Извинявам се, пак. Ето, трябва да ви се получи ето това. Принципно, ако не можете, си закъсвате някакъв ластик или ако имате скъсан, захващате от двете страни и завързвате. Но при мен няма нужда. Ето, готово. Така. Но от нещо, което направих една нашче. И да, не ме ми свърши зеленото. В смисъл, останаха ми само такива гравирани и не мога да направя с тях. И ето моето от нанашче. До скоро!